Здравейте, уважаеми зрители! Днес в обсега на вниманието на камерата на Карлово ТВ е кандидатът за общински съветник от листата на БСП Христо Гилев. Той се бори за преференция с номер 33. Веднага започваме, господин Гилев, с въпроса: дайте ми бърз и точен анализ на предизборната обстановка в Карловско. Изключително забавни избори преживяваме в момента. А вие се забавлявате? Изключително много се забавлявам с изборите в Карлово. Някои колеги ги определиха за кървави. И аз също. Да, и вие също. Но те не са кървави. Изборите в Карловско започнаха по стандартния начин с целене с черен пиар на двама от основните играчи в дясно, което неминуемо доведе до срив на техния рейтинг. Буквално срив, говоря. За сметка на това, ние в БСП решихме този път да проведем малко по-нормална кампания, концентрирайки се върху исканията на хората и техните желания. Какво реално трябва да се случи в общината и кои са най-належащи проблеми, които трябва да бъдат решени. Водейки такава кампания, концентрирайки се само върху това, хората започнаха да ни чуват. Значи ние нямаме събрание по-малко от 100 човека да присъстват на нашите срещи. И ние напълно нормално си говорим с всеки един от тях. И хората много добре ни разбират и много добре ни чуват. Виждайки това нещо, така наречената конкуренция, две седмици преди финала решиха всички да сменят стратегията. За което им благодаря, че и прочетоха внимателно нашата платформа и доста от нещата вписаха в техните. Надявам се в качеството им след 25 октомври на общински съветници, те заедно с нас, защото е важно всички заедно да работим в името на по-доброто бъдеще на нашата община. Но иначе кампанията като цяло, ми казваме, е изключително забавна от тази гледна точка, тази промяна, която се случва на стратегия, което е безспорно страшно грешен ход, защото хората почват да се бъркат в посланията, които получават. И другото е, че не можаха да разберат, че с черния пиар, който се замерят постоянно, по този начин те не привличат хората да гласуват, а точно обратното. Отблъскат ги. Това руши държавата. Това руши доверието в политиците и това руши държавата. Другото, което ми е изключително странно в тази кампания, е, че някой не можа да прочете правилно, че вече не сме 89-та, 95-та, 97-та година. Сега се намираме в тотален информационен бум. Всеки може да достигне до всякаква информация и сам да си направи изводите. И вместо да се целим с небивалици, да градим въздушни кули, които на хората им е ясно, че не могат да се случат, и да говорим, което е правилното, да говорим реалности, някои колеги правят точно обратното. Значи, директно коментирам, от последните няколко седмици се въртат някакви милиони под формата на европроекти в община Карлово. Колеги, моля ви, четете ги тези програми. Програма за развитие на селските райони. За община Карлово максималната сума, която може да бъде докарана, са 20 милиона лева за публични инвестиции. Това за период от 7 години при 100% успеваемост на проектите. Другото, което се коментираше, 50 милиона лева за ВИК инфраструктура. Да, но за Карлово. Там има едни еквивалент жители от 500 до 2000 души попада в програмата за развитие на селските райони. От 2000 до 10 000 са в Министерство на екологията. Такива села ние нямаме.
Такива населени места, освен Карлово, нямаме. Да, тези пари могат да дойдат, но за град Карлово, но не и за населените места. Такива пари не могат да дойдат за населените места, за да се справим с проблема с ВИК инсталациите, който действително е изключително много сериозен. Няма сел, който да го няма този проблем. Друго, което искам да ви кажа. Коментират се едни 120 милиона лева. Изключително груба сметка ще ви направя. При средна съучастие на община Карлово в размер на 20%, това означава, че са 24 милиона лева община Карлово трябва да инвестира в под формата на собствено участие в проектите. При бюджет от 30 милиона лева и малко отгоре, вие ми обяснете откъде ще дойдат тези 24 милиона лева. Ако се вкарат от... защото те няма как да са от първата година още да се вкарат там. Окей, разделят се на 4 години. Това означава по 6 милиона на година. Искам някой да ми обясни от кое ще отрежат. От здравеопазване, от социални дейности, от образование, от поддръжка и ремонт на инфраструктурата, от транспорт, от кое ще се отрежи, за да могат тези пари да се вкарат като съучастие на общината под формата на проекти. Това ми е изключително странен въпрос. И тук продължавам отново. Колеги, спрете. Защото всяка година хората са отвратени. Всяка година по време на избори появяват се разни хора, обявяват разни небивалици, които не случват за периода, за който са избрани, и хората си казват, те са едни и същи. Дайте веднъж да си говорим реалности. Наскоро бях в едно село, няма да коментирам, не искам да цитирам имена, нито партийна принадлежност, където кандидатът за селски кмет заяви, че в следващия си 4 годишен мандат той ще вкара под формата на публична инфраструктура, ВИК инсталации, подмяна на пътна настилка, подмяна на тротуарна настилка, подмяна на създаване на лекарски кабинети, които не влизат, една скоба, не влизат като публична инфраструктура в програмата за развитие на селски райони, той ще вкара 5 милиона лева. Добре, те ще влезнат в това село, ами за другите села. Проблема с ромската общност в това село щяло да бъде решено, като се изгради блок. Да, абсурдно е. И ние постоянно сме заливани от такива абсурдни послания. Това е изключително несериозно, за да не използвам други думи, и в дългосрочен план, пак ви казвам, използването на подобни въздушни коли руши доверието в политиката, политиците, руши доверието в институциите и руши доверието в държавата. Сами си рушим държавата. Поради тая причина, ние, партията, в чиято листа съм аз, се концентрирахме единствено и изцяло само върху неща, които реално могат да се случат. Защото не искаме утре да се крием, да не се срещаме с хората, а с гордо вдигната глава, пред тях, заедно с тях, да вървим напред. Трябва да почнем да си говорим истини. Дадохме тона на тази кампания, говорейки истини. Никой не може да обвини БСП, че се занимава с черен пиар тази година. А и до момента никога не сме се занимавали на територията на община Карлово. Ние говорим единствено и само конструктивно. В оставащата седмица и половина и събранията, които случвате по населените места, още веднъж, колеги, апелът ми е, говорете конструктивно. И апелът ми е към хората е този път да гласуват мъдро. Да не гласуват на базата на емоцията си, а да гласуват в името на по-доброто бъдеще за тях и за децата им, и за тяхните внуци. Защото ние сме хората, които поставяме тези основи сега. Вие сте първият, когото ще попитам от всички кандидати за общински съветници и от всички кандидати за кметове, които минават на интервюта при нас. Как виждате крайния резултат от изборите в община Карлово? Но ви моля реално да ми кажете, а не като партийна принадлежност.
Така, реално, как ги виждам крайния резултат? Най-вероятно е да се случи това, което се случи 2007 година. Балотаж между кандидата Червения и между настоящия кмет Кабаеванов, така ли? Това е най-вероятният резултат. Най-вероятното, което ще се... ГЕРБ също има силна кандидатура, генерала не забравяйте. Да. Но също го има и възможността, понеже в дясно са повече от един кандидати. Там е досегашния кмет, който безспорно е силна кандидатура. Там е кандидатът на ГЕРБ, която безспорно е силна партия. Там е господин генерала, който безспорно се радва на подкрепа от хората. Там са НФСБ, които също имат немалка подкрепа. Затова нещата в дясно не са много ясни. Кой ще оцелее? Кой ще оцелее? Докато в ляво ние сме консолидирани и сме едини. Вашата партия е известна с това, че преди избори, непосредствено преди избори, винаги се обединява. Това не го признават абсолютно всички, че за разлика от други големи партии, ние този път се обединихме. Факт е, на откриването на кампанията ни в Карлово, само на читалището беше препълнен. Просто и той се напълни от града. Реално погледнато се напълни от града. Господин Гилев, как върви вашата кампания, лично вашата кампания, защото вие работите за преференция? Смятам, че кампанията ми върви добре, но честно да ви кажа, аз нямам чак такава голяма драма дали ще стана общински съветник или няма да стана общински съветник. За това ли сте чак на 33-то място в листата? На 33-то място съм... Първо, това ми беше едно от условията, за да се включа в тази кампания. Защо? Обяснете. Като най-лесно запомнящ се номер? Не. 33-ти съм, защото вярвам в личния пример. Идеята на преференциалната кампания е следната. Да привлече хора да подкрепят дадената партия чрез личностите, които са в листата. След първият, всички останали са с равни шансове да спечелят. Абсолютно равни шансове. И по този начин вече имаме и мажоритарен избор за общинските съветници. Не само такъв за кмет, но и за общинските съветници. Те също стават мажоритарно избираеми кандидати. И ако хората сметнат, че те могат да бъдат полезни на тази община, на този град, те са длъжни да изразят своя вот. Така силата в един ден на 4 години, силата е в народа. Народът казва как и по какъв начин този град и тази община ще се управляват. Лично за себе си казвам ви, аз вярвам в личния пример и не виждам друг начин, по който освен с него, да покажа на колегите си, без значение партийна принадлежност и листи и така нататък, как трябва да се работи в името на общото цяло. Няма как да накарам някой да свърши нещо, ако аз самия не му покажа преди това как трябва да се случи. За това съм последен. Ако искат хората, те ще ме намерят. Не е толкова трудно. Не сме 20-те години да имат такава степен на неграмотност и така нататък. Важно е да има осъзнат избор. Това е изключително важно. Има ли корпоративен вот в Карлово? Има. И което е жалко, между другото. Жалко е, защото корпоративният вот отнема бъдеще. Този корпоративен вот обаче към момента върви не от един кандидат. Този корпоративен вод в момента върви от кандидатите, които имат средства да си го позволят това нещо. Този корпоративен вод в момента върви от кандидатите, които имат средства да си го позволят. Аз не съм убедена, че има такъв. Питам ви, защото на мен така ми беше казано от неофициален източник. В общини на седмица права около 1200 км. Само в нашия район. И мога да ви кажа, да, има корпоративен вод. Има корпоративен вод, в смисъл, правят се опити за корпоративен вод. Дали ще има или няма да има, ще се покаже на 25-ти. Правят се такива опити. Какво ще се случи, вече
Това ще решат хората. Господин Гилев, казахте, че хората на събранията по селата ви слушат, има чуваемост. Да. Какво, всички знаем проблемите на община Карлово, но какво е най-мащабното, което те искат? Какво е това, което може да бъде изпълнено от желанията им? Реално погледнато имам предвид. Реално погледнато действително може да се почне да се работи по подмяна на ВИК инсталациите. Но пътя не минава само през Евромилостиня. Има и друг път. И ние сме го посочили. Заедно с средства по европрограмите, заедно и с наши средства, наши усилия, това може да се случи. Няма как да се случи с вълшебна пръчица за една, две, три, четири години, но може да се започне да се работи. Хубаво е, когато се надгражда. Аз това, примерно, не харесвам кандидати за кметовито, които заявяват, след мен беше пустуш, добре, че дойдох, аз и изгрях като слънцето. Не е вярно. Наскоро се коментираха едни 15 милиона лева, които идват за Карлово. Тези 15 милиона лева идват в Карлово благодарение на интегрирания градски план за развитие. Министър Лиляна Павлова беше тук, тя го съобщи. Така, този проект е спечелен по времето на предходният кмет. На Найден Найденов. Да. Както не мога да отрека, че санирането на сградата на общината е дело на сегашния кмет. Нито подмяната на осветителните тела. То също е дело на сегашния кмет. Но не смятам за правилно, почтено и коректно да се отричат хората, които са били преди това. Не е честно. Просто не е честно. Светът не започва с един и не свършва с него. Говорихме, господин Гилев, преди малко с вас, че хората са разочаровани от политиците и като че ли има все едно дали ще гласуват. Аз смятам обаче, че всеки трябва да се възползва от правото си да упражни своя вот, да. Защото това е най-демократичното. Да. Как да накараме, да призовем хората да повярват в политиците, в изборите и да излезнат на 25-ти да гласуват без значение за коя партия? Ами като всеки един от нас разговаря със своите познати и приятели, просто да излезнат да гласуват. Разбирате ли? Това, че има корумпирани политици, за това сме виновни ние. Защото не излизаме да гласуваме. Това, че те не си изпълняват обещанията, ние пак сме виновни, защото не излизаме да гласуваме. Ние на всеки 4 години тези хора ги проверяваме и им даваме оценка за това, което са свършили и което не са свършили. И е важно да се гласува. Изключително важно е да се гласува. Защото ние сами по този начин определяме бъдещето си. Какво да бъде то? Не само нашето, но бъдещето на нашите деца и бъдещето живот и здраве на нашите внуци. Какви ще бъдат вашите основни приоритети, ако отново бъдете общински съветник? За какво ще работите? Много си харесах идеята на жителите на село Карнаре, село Еганово, село Розино, по протежението на подбалканската линия да бъдат поставени камери за контрол на скоростта. Това не струва пари на фона на 30 милионния бюджет на общината. Това не струва пари, но това променя корено живота на хората. Като един млад баща, за сега само веднъж живот и здраве и повече. Пожелавам ви го. Благодаря за което. Също смятам, че таксите на детските градини трябва да бъдат по-нормални. В предходния си мандат като общински съветник имах точно този сблъсък с един опит за увеличаване на таксите на детските градини. Защото понякога таксите са непосилни за много хора. Също изключително ми допадна идеята за транспорта на учениците след 8 клас. Както идеята за учебниците, които да подпомагат деца, които не могат да си ги позволят. Пак за хора с... Социално слаби семейства. Да. Уинстън Чърчил казал следното нещо. Трябва здрава нация и образована нация. Тя сама ще си намери пътя. Това е нашата функция. И другото, което може би ми е едно от най-важните неща, е да
Как да ви кажа? Местният бизнес трябва да започне да бъде чуван от общинската администрация. Защото местният бизнес, средната класа, те са мотора на икономическото, социално и всякакво развитие на тази община. Не може да разчитаме само на бригадата. Това, че бригадата е в Карлово, е огромен плюс. Огромен плюс. Но ние трябва да започнем да развиваме тази община. Тази община последните няколко години не продаваше никакъв продукт. Нищо. Аз сме уникална община. Имаме 5 минерални извора. Уникални археологически разкопки в Дъбене, в село Левски. Имаме Левски, имаме Ботев. Вазов е наблизо. Уникални сме. Климата ни е уникален. Но ние не продаваме продукт. Просто по никакъв начин хората не знаят за нас. За да идват тук, туризма е едно от перата. Но не само туризма. Действително трябва да се подпомогне каквото останало от така наречения индустриален бизнес и да се подпомогне да се развива и да става все по-голям. Защото да, действително тук имаме кадри. Но нищо не се случва. Прицелваме се с едни обещания за инвестиции 500 000 човека и така нататък. Това са, как да кажа, при положение, че до момента администрацията е била пасивната страна, за мен са нереалности и ги слагам в графата предизборни обещания. Виждате ли, нищо лично към сегашното управление. Нищо лично. За да вървим напред, ние трябва да сме обединени. А сегашното управление не ни обедини. Града ни обедини. Града с селата ни обедини. Хората ни обедини. Ние само се разделяме. Факт е, гледах с голям интерес интервюто ви от вчера, мисля беше, с един от кандидатите за кмет, където той отново си позволи да разделя града от селата, коментирайки една определена социология. Мите, че ако избирателната активност в град Карлово мине 55%, победата ще бъде от първи тур. Няма такъв филм. Разберете ме правилно. В град Карлово всяка една от големите политически сили има доста сериозна подкрепа. Това първо. В град Карлово гласуват 21 000 души. Изключително прости числа ще ви кажа. При 55% това са 12 000 души, имащи право на глас. И излезли и гласували. БСП има около 3500 гласа. Като гледам как върват нещата, най-вероятно ще имаме и раз. ГЕРБ също гравитират около 4000 гласа. До тук станаха 8. НФСБ също имат гласове. Генерал Шивиков също има гласове. До 12 вече ги сметнах. Няма как с 55% активност някой да спечели от първия тур. Още повече, че тази година, той не само тази година, но тази година разликата е много по-осезателна. На територията на община Карлово, ако не ме лъжи паметта, гласуват някъде около 47 000 и малко души имат право на глас. Града ви казах, че е около 21 000. Тоест, населените места извън град Карлово са с около 5000 гласа, 5000 души имащи право на глас превес. Тоест, абсолютно пагубно е, ако някой смята, че с гласовете от града ще си реши проблемите.